Така. Искам да ви задам един въпрос. Имате ли часовници? Може би на ръката, или у вас, или на работа, или на място, където ходите. Предполагам, винаги има някакъв часовник покрай вас, нали? А често ли го гледате? Аз, да, особено когато съм на работа. Тогава много често го гледам. Предполагам, някои от вас са с автомобили, други използват автобус или колело. Но преди време, когато бях на училище, ходих още на училище, всеки ден пътувах с автобус. Обратно, на отиване. И всеки ден трябваше да чакам автобуса. Колко е приятно да чакаш автобуса. Предполагам, доста хора от тук са чакали автобус. И понякога идва на време. Но много често автобуса закъсняваше. Случвало се да закъснява с един час, с час и половина. Случвало ми се да чакам доста време на спирките. И колкото и да е неприятно, един ден си казах, че всъщност това е добро. Защото пък може би Бог ме изгражда на търпение по този начин. Защото много хора, когато чакат автобуса и автобуса закъснее, постоянно слушам оплаквания. Тия автобуси, кога ги направиха? Тия разписания всеки ден ги променят. И това е върху което искам да се спрем днес за малко. Търпението. Нещо, което много ни обягва. Много, бих казал. Нещо, което ни е голям проблем. Но нека най-добре си отворим Библиите и да прочетем нещо от Словото. Да видим какво Словото ще ни каже. Нека да отворим на Битие, 15 глава, от 2 до 4 стих. Няма да съм дълъг. Авраам отвърна: Господи Яхова, какво ще ми дадеш, като аз си отивам бездетен и този Елиезер от Дамаск те притежава дома ми? Авраам каза още: Ето, ти не ми даде дете и ето един роден в дома ми ще ми стане наследник. Но Господното слово дойде и му каза: Този човек няма да ти стане наследник, но онзи, който ще произлезе от теб, ще ти бъде наследник. Амин. Нека да наведем глави. Господи Боже, молим Ти да благословиш Словото, което ще излиза тая вечер, Господи. Моля се всяко сърце да бъде докоснато от това Слово и всяко сърце да вземе това, от което се нуждае, Господи Боже. Говори чрез Духа Си, Господи Боже. И отвори разумът ни, ушите ни, очите ни, да виждаме, да чуваме и да разбираме, Господи Боже. Благодаря Ти за всичко. Оставаме си в Твоята ръка и нека цялата слава да бъде на Теб от сега и завинаги. Амин. Така. Всеки знае историята за Авраам и Сара, които нямаха дете много време. Един ден Бог казва на Авраам, че ще му даде дете. И Авраам наистина вярва в това. И след това продължаваме в 18 глава, където също се казва, където Бог също казва, потвърждава това, което беше казал в началото на Авраам, че ще му даде дете, че Сара ще зачене. И след това идва историята, момента в който Бог посещава Авраам, когато трима души посещават Авраам. И тогава също
се потвърждава това, което беше казал Бог, че Сара ще зачене. Не съм броил колко пъти е споменато и колко пъти Бог е потвърждал това, което е казал на Аврам. Но със сигурност е минало доста, доста време, защото когато тримата бяха дошли при Аврам, се казва, че тогава Аврам и Сара бяха в напреднала възраст. Но знаете ли, Словото казва също, че Аврам повярва в обещанието, в това, което му каза Бог, и това му се мени за правда. И тук идва нашия ред. Бог говори, Бог дава обещание, Бог потвърждава обещанието си. Да, ни казва два пъти в началото и втория път, Бог не казва нито час, нито дата, нито след колко време ще даде детето. Но третия път, когато тримата души посещават Аврам, той казва, другата година вие ще имате дете. Обаче, нека да се върнем малко по-назад. Когато Сара предлага на Аврам да легне с слугинята. Защо Сара направи това? Защото тя желаеше отчаяно да има наследник и дете. Обаче тя знаеше, че е бездетна. Но знаеше, че Бог също е обещал да им даде дете. И ето го нашия проблем при бързването. Понеже тя си мисли, че когато остарее, вече няма да има шанс за нея. Тя си каза, нека сега, нали, докато можем да направим нещо, нека да вземем нещата в свои ръце. Да, Бог каза, обаче кога ще го даде? Винаги прибързваме. Винаги трябва да изпреварим Бога. Винаги обичаме да държим нещата в свои ръце и в контрол. И там ни е големия проблем. Че много често, когато Бог ни обещая нещо, на нас не се налага да чакаме за този отговор. Защото Бог не понякога отговаря веднага. Налага ни се да чакаме. Но колко време трябва да чакаме? Е, със сигурност, може би по наши сметки трябва да чакаме доста. Защото ние много често искаме веднага да се случват нещата. Ето така, с щракане на пръсти, всичко да ти е готово. Отговора да ти е на място, да имаш решението. Защо не е толкова трудно да почакаме малко? Още един пример. Саул. Трябваше да изчака Самуил. И той го чака. И в последния момент реши да спре да чака. И какво направи? Избърза. И тогава сгафи. Много често ние се месим в... Опитваме се да направим нещата сами по нашия начин, защото си мислим, че нашия начин е по-добър. Често се опитваме да се месим в Божиите дела. Както му се казва, да опитваме се винаги да вземем химикалката от автора. Искам да ви разкажа най-интересна история.
за едно малко момченце. Може да сте я чували някои, може да не сте. Аз я бях чул много отдавна. Даже не си спомня кой клас бях вече. Но я запомних, защото ми беше много интересна. Тя е кратичка. Разказва се за едно малко момченце, което си играел в селото. И винаги, когато си играел в селото, идвало едно друго момче, което е бил, както му се казва, хулигана на селото. И винаги му развалял играта, дразнил го, бил го. И малкото дете винаги отивало и се оплаквало на майка си. Мамо, това момче ме наби, мамо, това момче те направи, мамо, това момче иначе направи. И майката постоянно му казва, не се притеснявай, сине, Бог си знае работата. Бог е справедлив. Бог ще го накаже за постъпките му. И един ден момчето пак излязло да играе. И какво да види? Хулигана са надвесил над един кладенец. И момчето отишло и го бутнало в кладеница. И той цопнал вътре. Момчето веднага изтичало при майка си и казал, мамо, Бог наказа момчето, ама и аз малко му помогнах. Това имам предвид. Момчето не е могло да дочака наказанието от Бог, затова е решил да го побутне леко, да му помогне малко. Като вземе нещата в свои ръце. Обаче, знаете ли, понякога може да ни делят само минути от благословението, което Бог е приготвил за нас. Саул може би трябваше да изчака съвсем малко и Самуил щеше да дойде и щяха да принесат жертвата и всичко щеше да бъде наред, щеше да има благословение. Но в последния момент той се отказа. И развали всичко. Бъдете търпеливи. Много често ние искаме да Бог да настройва своя часовник по нашето време. Обаче всъщност трябва да е обратното. Ние трябва да настройваме часовниците си на Божието време. Обаче нас Божието време не ни задоволява. Но защото не знаем как, кога, къде, по какъв начин, защо. Но ви насърчавам. Бъдете търпеливи. Защото понякога може да изпуснете благословението. Както се изпуска автобус. След това го гоните. Колко пъти съм бягал след автобусите. И така. Както казах, няма да бъда много дълъг. Искам да ви кажа последно нещо и то е чакай. Уповай на Господа и знайте, че ще се струва, защото Неговото време е перфектно. Неговото време е перфектно. Той не се забавя. Той знае кога да даде. Той знае кога да снабди. Много пъти в псалмите се казва уповай на Божието име, уповай на Господното име. И този, който уповава, няма да се посрами. Чакай на Господа и няма да се посрамиш. Хора, трябва да изграждаме търпението си. Знам, че понякога ни е трудно да чакаме отговор от Бог. Но
колко време чакала Аврам за това дете, колко време е чакала жената с кръвотечението, колко време народа обикаляше в пустинята. Не два дена, не една седмица, години. Всичко това е с години. Но Бог им даваше сила да живеят живота си, докато не дойде момента, когато Бог дава, освобождава, изцелява, благославя. Но само за тези, които могат да чакат. Не бъдете като Сара. Не вършете глупости. Защото бързата работа е срамата майстора. Предполагам, знаете тая поговорка. Чакайте. Така. С словото ще свършим до тук. Но тая вечер е молитвено. И понеже аз не обичам много да дигам насилствено хората, да се молят, трябват ми трима доброволци. Ако някой има желание или е воден от духа да се моли, нека да дигне ръка. По-смело де. Така, имам един човек. Някой друг? Срам ли ви е? Добре, тогава аз ще избирам. Така. Криси? От младежите. Моми сестра Елена. Крисито. И кой да е? Нека да е сестра Яничка. Младежите. Халелуя, Татко, ние ти благодарим. Ние ти благодарим, че сме в Твоя дом, в Твоето присъствие, Господи, в Твоя мир, в Твоята благодат. Благодарим Ти, че нищо не ни липсва, Господи, защото в Тебе имаме всичко, в Твоето присъствие, Господи. Искаме да Ти благодарим, Татко, за спасението. Това славно спасение, Господи, от какво се ни избавил, Господи, от какво се ни избавил, толкова е велико Твоето спасение, толкова е велико Твоето избавление, Господи, това, че Ти си ни избавил от Шеол, това, че Ти си ни избавил от вечно проклятие, от вечно отделяне, от вечни мъки, Господи. О, ние Ти благодарим, Татко, благодарим Ти за вечния живот, благодарим Ти за изкуплението, благодарим Ти за възстановлението, за пълнотата на изкуплението, което имаме в нашия живот. Татко, ние те издигаме. На първо място ние сме тук, за да те издигнем, за да издигнем името на Господа, за да издигнем Твоето име, за да издигнем Тебе, Господи, за да издигнем нашия цар, за да издигнем нашия господар, за да бъдеш Ти святия сред нас, Господи. И ние казваме свят си, да се свети Твоето име сред нас, Господи. Бъди издигнат. Ние прокламираме Твоята сила, Твоята слава, величие, Господи. Слава, почет и величие на Твоето име, Господи. Издигаме Те над нашия живот. Издигаме Те над църквата. Издигаме Те над Тоя град, над нашата нация. Казваме, издигнат си, прославен си. Да се слави името на Господа. Да се слави Твоето име. Да се почита Твоето име, Господи. Ние Ти благодарим, Татко.
Ние ти благодарим. Ние ти благодарим с благодарни сърца. Работи в нашите сърца, Господи, да не се закоравяваме, Боже, да нямаме сърца на роптание, Господи, да нямаме сърца на закоравяване, Господи, да нямаме сърца на бунт, Господи, но наистина нашите сърца да бъдат една добра почва за Тебе, Господи, добра почва за Твоето Слово, Господи, да работиш в нас, да работиш в нашия живот. Ние Ти благодарим, ние Ти благодарим. Представяме църквата ни пред Тебе, Господи, Божия дом, всеки един, Господи. Представяме нас, църквата, живите камъни, Господи, които сме съградени и искаме Ти да работиш, Господи, Ти да благославиш църквата, Ти да изливаш Твоето благословение, Ти да изливаш Твоето помазание, Ти да говориш, Господи, на църквата, Твоя глас да се чува, Господи, повече от всеки друг глас, Твоя глас да се чува към църквата, Твоят глас да се чува към всеки един човек, Твоят глас, Господи, да бъде ясно чут от всяко едно сърце, Господи, благославяй, благославяй, Господи, да има дух на откровение в нас, да Те познаваме, да Те разбираме, Господи. Молим Те, Татко, Ти да благославяш служенията в църквата, всяко едно служение, Господи, всеки един, който се труди в Божия дом, Господи, всяко едно служение, благослови пастора, Господи, благослови презвитери, дякони, служители, Господи, да бъдат ефективни. Ти си казал, който служи като дякон, той придобива голямо дразновение във вярата. Благославяй всеки един, който служи, Господи. Благославяй хвалението ни, Господи. Благославяй молитвеното служение, молитвените групи, Господи. Благославяй всяко едно служение, всеки един, който помага и се труди, Господи, за Тебе. Благославяй тези, които пътуват по селата, които служат по селата, Господи. Им давай изобилен плод, давай им Твоето Слово, Господи, и както сеят с трудност, дори понякога и с сълзи, нека да поженат с радост, Господи, да има изобилен плод, да има нови църкви, които да се раждат, Господи, да има вярващи, които да се прибавят, да се спасяват, Господи, да има изобилен плод от това служение. Молим Те, Твоят мир да бъде върху църквата, Твоята благодат, Господи, без Твоята благодат нищо не би могло да се случи, Господи, без Твоята благодат, при недостиг на Твоята благодат стават проблеми, става объркване. Затова викаме за Твоята благодат, Господи. Викаме за повече от Твоята благодат върху църквата. Твоето помазание да бъде върху църквата, Господи. Твоят живот, животът Зоя, Господи. Изобилният живот, който напоява, Господи. Църквата да бъде напоявана градина от Твоето Слово. Градината на Господа, която да процъфтява, Господи. Молим Те също за Твоята протекция около нас, около църквата, около Твоя дом, Господи. Никое зло да не може да се приближи, Боже. Врага да не може да действа, врага да не може да краде, да унищожава и да убива, Господи, и да подлъгва, Господи. Но нека да бъдем трезвени, будни, Господи, за да бъдем защитени от Тебе, от това, от което ние не можем да се защитим. Ти ни защити, Господи. Ти обгради църквата. Църквата да бъде обградена с огнена стена, Господи, и в Твоя дом да се чува глас на радост, в Твоя дом да се чува глас на веселие, в Твоя дом да се чува глас на победа, Господи, да се замине въздишане, да се замине скръб, да се заминат болки, да се заминат болести, Господи, и църквата Ти да бъде силна, църквата Ти да триумфира, Ти да водиш църквата в победоносно шествие, Господи. Ние благославяме местните църкви, Господи, в Ямбол, защото ние сме тялото Христово, църквата Христова в Ямбол. Благославяме всички духовни семейства в нашия град и в региона, Господи. Благославяме тялото Христово. И Те молим също да благословиш нацията ни, Господи. В тия смутни времена и времена, в които има толкова заплаха, Господи, притеснение за сигурността на нацията, ние казваме, Татко, нашата сигурност е в Тебе. Ние се молим сега Ти да обградиш България, Ти да обградиш нашата територия, Ти да обградиш нашето небе, Ти да изпратиш Твоите ангели, Господи, Ти да ни защитиш от всяко зло, от всеки план на врага, всеки план
план на врага да бъде обърнат обратно. Всеки план на врага, всяка стратегия на дявола да бъде унищожена. И ние да бъдем запазени като нация, Господи, като народ Божий, християнска нация, държава, която е християнска, да бъдем крепост на християнството, Господи, в която църквата ти е силна, Господи. Земя, в която ти да излееш съживление, земя, в която ти да излееш живот, земя, в която ти да излееш покаяние, Господи, спасение на грешниците, развързване затвора на вързаните, Господи, пускане на пленниците на свобода, Господи, изливай духа на покаяние върху България, изливай, Господи, помазание, изливай, Господи, съживление, изливай Твоите, нека да се изявят Твоите мощни дела, Твоите славни дела, и ние да бъдем свидетели, Господи, и ние да бъдем участници, Господи. Да, Боже, ние искаме да участваме в Твоите мощни дела, когато Ти действаш, Ти работиш и Ти си избрал да бъдеш, да действаш заедно с нас, Господи, с църквата. Благославяй, Татко, нека и се молим, нека да има работници за жътвата. Ти си казал да се молим за работници, защото работниците са малко. Ето, Господи, ние се покоряваме на това слово. Ние се молим за работници. Нека да има хора, нека да се раждат служители, нека да се раждат водачи, Боже, хора, които да стартират църкви, хора, които да бъдат силни лидери, Господи, хора, които да носят Твоето слово, хора, които да бъдат като покривало, хора, които да бъдат бащи, Господи, които да издигат младото поколение, следващото поколение. Молим се за млади и от младото поколение Ти да издигаш проповедници. Господи, благодарим Ти, че Ти действаш, че Ти работиш, Татко. И ние знаем, че ние ще видим плода на молитвите си. Ние ще видим плода на покорството си, Господи. И ние ще дочакаме да видим, Господи, плода от покорството, плода от слушането на Твоя глас, защото Ти си верен, Господи, който слуша Тебе. Господи, Ти няма да ни оставиш. И ти ще възнаградиш покорството, Господи. Ти ще благословиш покорството. Ти ще благословиш чакането, Господи. И Ти си Той, който даваш изобилния плод. Плодът, който идва на времето. Плодът, който идва от Тебе. И плодът, който прославя Отец. Плодът, в който нашия Отец се прослава. Прославя това, което е от Тебе. Това, което е Божието. То прославя Тебе. И ние искаме с този плод да Те прославим, Господи. Не с човешките си усилия. Не с човешките си идеи. Искаме да Ти родим плод от живота си, Господи. Плод от вярата ни. Плод от ходенето ни с Тебе. Плод от покорството ни. Плод от чакането ни, Господи. Плод, който да прослави Тебе. Така, че Ти да бъдеш видян. Така, че Ти да бъдеш издигнат, Господи. Така, че Ти да бъдеш прославен, Господи. И Ти наистина се прославиш, Господи. Чрез Твоите синове, Господи. Тия, които са Твои синове. Водени от Тебе, Господи. Водени от Твоя дух. О, ние Ти благодарим. Искаме да Ти кажем, че Те обичаме, Боже. Искаме да Ти кажем, че Ти си центъра, Боже. Ти си центъра на нашия живот. Ти си центъра на църквата, Господи. О, издигаме Те. Благославяме Те, Боже. Благослови всеки един човек. От малък до голям, Господи. Да Те познава. Да ходи в страх, Господи. Нека да има божествен страх, Господи. Мъдрост от Тебе, Господи. Целомъдрие, Боже. Смирено мъдрие, Господи. Да има в нас, Татко. О, ние Ти благодарим. Ние Ти благодарим, Татко. Ние Ти благодарим. Нека да отсяваме скъпоценното от нищожното, Господи. Защото това, което се цени в света, е мерзост пред Тебе, Господи. И нека ние да ценим Твоето, Господи. Искаме съкровища на небето, Господи. Да ги събираме, Боже. И Ти си ни казал да ги събираме. Да ги там, където крадец не може да ни ги открадне, Господи. Не може да ги подкопае. Не може да ги вземе, Господи. Ние Ти благодарим, че имаме богатство, което никой не може да ни отнеме. Никой не може да ни вземе, Господи. О, благодарим Ти. Благодарим Ти, Татко. Благодарим Ти. Благодарим Ти. Отдаваме Ти цялата слава, Татко. Алелуя.
Татко Небесни, благодарим Ти за този ден, който даде. Благодарим за милости, които покажа към нас всеки ден. Благодарим, че си верен на обещанията си и ни падеш, Господи. Давай ни сила, Господи, в това време. Дай ни сила да стоим, Господи. Има толкова неща, които ни разделят от Теб. Ти ги примахвай. Събарай всяка стена, Господи. Всяка окова разражи, Господи. Нека бъдем свободни и изцяло покорени на Тебе. Запокланяме изцяло в дух и истина на Тебе, Господи. Научи ни, Господи, научавай на всеки ден. Нека живота ни дава добър плод. Нека в сила, в думи и в дело да бъдем такива, каквито Ти искаш. Нека хората в света да виждат, че Ти си в нас, че ние сме различни, Господи, че живия Бог, който възкръсна от мъртвите, е в нас, Господи. Вярваме, че Ти днеска и правиш чудеса, Господи. Молим за всяка нужда, която се представя, Господи. Вярвам, че Тя ще има отговор, Господи. Ти никога не ни оставяш, Господи. Ти си избрал най-доброто за нас. Моля да помогни ни да го следваме, Татко. Научи ни на търпение, Господи. Господи, Ти наистина благославаш изобилно, Господи. Трябва да се доверим изцяло. Помогни ни напълно да отпуснем Твоите ръце, Господи. И нека всеки ден да преобразяваме умовете си, Татко. Нека сърцата ни изцяло да гледат към Тебе, Господи. И нищо в този свят да няма място в наши сърца. Нека са посветени изцяло на Тебе, Господи. И нищо друго да няма значение за нас. Молим Те за нашите приятели, колеги, които ни вярват в Тебе. За всяка една душа Те молим за тяхното спасение. Пращай хора там, където никъде не са чували за Тебе. Молим Те, Господи, молим Те, използвай войни. Господи, къде ли да ходим всяка наша стъпка? Къде ли да сме Ти пъти с нас? И нека наистина да служим на Тебе, Господи. Благодарим за всичко, което правиш и ще направиш за нас. Амин. Господи, отново ставаме с Тебе с нашите проблеми и Те молим да ни благославяш и да ни употребяваш. Молим Те да сме в училищата, в градовете, които работим, в населените места, да сме сол и светлина, Господи. Да няма бунт в нас, да няма отвращение от Тебе, Господи, но да ни употребяваш със Твоя Святи Дух, Господи. Ти да го разпалваш, да наръководиш и да знаеш на всеки какво да кажем, Господи. Молим Ти да ни помагаш, да ни ръководиш, да ни правим стъпки наляво или надясно, но само напред и към Тебе, Господи. Молим Те най-вече да бъдеш в нас, да ни употребяваш, да ни закриляш и да ни пазиш. Господи, благодарим Ти за това прекрасно време днеска. Благодарим Ти за всичко, което си направил в нашия живот. Молим Те за нуждите, за това момиче, което не се чувства добре, за операцията, за хората, които искат да имат дете, Господи. Молим Те, благославяй ги, пази ги по време на операцията, пази я по време на операцията, Господи. И моля Те всичко да бъде наред. В името на Исус. Амин. Господи, благодарим Ти за днешния ден, Тате. Благодарим Ти за това, че Ти си благ към нас. Добър, милостив. Господи, нашите думи не са достатъчни, за да опишем благодарността, която искаме да Ти изкажем. Но Те молим, Господи Боже, Ти да благославяш всяка една нужда, която бе прочетена и изказана. Молим Те, Господи Боже, за Рубен и неговото семейство, за детето му. Моля Те, покажи се силен, покажи се всемогъщ, покажи се верен, Господи Боже. Моля Те, Татко, покажи, че Ти си истински и реален, Татко. Нека хората, нека лекарите, които лекуват, да се видят в чудо за това, което Ти си сторил и ще сториш, Господи Боже. Господи, аз наистина вярвам,
че Ти можеш, Господи, защото няма нищо невъзможно за Тебе. Знам, че Господи, който уповава на Тебе и който чака на Тебе, няма да се посрами, Господи Боже, но ще види славата Ти в живота си, Господи Боже. И аз Ти благодаря за това и вярваме, че Ти си в контрол, Татко. Дори когато ние не разбираме, не виждаме, не усещаме, Ти си в контрол, Тате. Ти, Господи Боже, ти си обмислил вече всяка една стъпка. Ти знаеш картината, ти знаеш плана, ти си го начертал. И, Господи, Ти не променяш. Ти не се променяш. И аз Ти благодаря. Благодаря Ти за това, Господи, че Ти си на трона си, че Ти виждаш, че Ти знаеш и че Ти можеш, Господи. Когато ние не виждаме, не знаем и не можем. Без Тебе, Тате, ние сме нищо. Без Тебе, Господи Боже, ние сме загубени. Без Тебе, Господи, ние сме слаби. Затова Те молим. Бъди наша сила и наша песен на избавление. Научи ни на търпение. Научи ни на дълго търпение, Тате. Научи ни, Господи Боже, да бъдем твърди. Това, което сме поискали, това, което чакаме, Господи. Да бъдем твърди във вярата си. Защото Твоето време е перфектно, Тате. Твоето време е перфектно. И аз Ти благодаря. Нека цялата слава да бъде на Тебе от сега и завинаги. Амин. Ще прославим Бога с една последна песен, по времето на която ще мине извънреден дискус за ремонта на църквата в Елхово. Песента е Всичко давам аз. Присъства тук сред нас.
Нека се изправим. И завършим с една последна молитва, която ще я води нашата сестра Мирка.